Ще направя, ще си направя едно огледало. Фактически ще започнем с направата на огледало. И тъй като ще говоря за материалите основно, но от време на време ще казвам нещо и за формата, която създаваме. Причината да обръщам внимание и на формата е, че както знаете, едно от свойствата на обектите в преддизайна е така наречената тектоника. Т.е. когато създавате някакъв обект и когато той има някаква форма, която е позната на хората, и ще е необходимо да и приложим някакъв материал, който фактически да отговаря на нейната форма. Т.е. ако вземете една колона, каквато имаме пред Русенския университет, я направите от стереопор и по някакъв начин успеете да я боядисате или да залепите някакво фолио върху този стереопор и оставяте колоната отстрани на университета и дори леко я наклоните в някаква посока. Когато хората идват към университета и виждат основната колонада и наличието на новата колона и нейното неподпиране в горния край или евентуално някакъв наклон, ще започнат да създават в тях усещането, че тази колона се е извадила, че ще падне и ще причини големи щети. И причината за това е, че те виждат колона, виждат нейният цвят, който прилича на гранита, от който са изградени от другите колони. И по този начин ще се създаде в тях усещането, че тази бутафорна колона е толкова тежка, колкото и останалите колони. Но това няма да бъде истина. Така че, когато създаваме предметите, каквито и да са те, ще е добре да се ориентираме към направата на връзка между формата и материала. По този начин правилното позициониране на материала и създаването на правилната форма ще ни гарантират някакъв успех. Така че аз сега ще отида в 3D Max. Първо ще споделя екрана си. И ще започна да правя едно огледало. Като огледалото, освен самата форма на самото огледало, ще създам и рамката. Като всичко това нещо ще го направя с неща, които познаваме. Първото нещо, което ще направя, е да се направя рамката и ще направя един правоъгълник. Сега искам да обърна внимание на всички вас, че винаги, когато ще създавам някаква форма, която ще гледам фронтално, аз се правя или във фронт, или в лефт. Ако ще правя нещо, което ще лежи върху ето тази повърхност, аз се правя в топ. Трябва да свикнете с тези неща, защото забелязвам, когато ми пращат колеги файлове, че някои от вас са избрали да работят или във фронт са разполагали обектите си, а в топ изглеждат сякаш са от страни. Така че аз сега ще направя един правоъгълник, който ще ми помогне да оформя самата рамка. Ще му задам размери, като тук имам 2000 на около 1500 в момента, а ще направя огледалото примерно с широчина някъде около 500 мм и височина около, хайде да кажем, 120. Само че не е 1200, извинявам се, не 120. Продължавам да пиша 120. Ще преместя тази рамка в координати х 0 и съответно в z ще го направя 1200, значи на около 600 мм е центъра на пивот поинта ми. Ще си отворя всички елементи на цял екран. В топ екрана ще създам някаква рамка. Рамката ще я направя с линия, като съответно ще се опитам при правенето, само че да си отворя топ плейна на цял екран, ще се опитам да създам и онези елементи, които само че ще го създам малко по-навън, но ще се съобразявам с самата рамка. Така. И вече когато стигнах до тук, ще се приближа.
ще си направя един отстъп, който ще играе ролята на мястото, където ще поставя самото стъкло. На по-късен етап може да се наложи да променя малко размера на този канал или да използвам логическа операция. Така, ще се отдалеча и ще се опитам да създам някаква форма, някакъв фриз да го нарека. Съответно ще го направя само с прави линии в момента. Впоследствие ще обърна някои от тях в криви. Ето тук имам малко разминаване, ще трябва да го подравня. Ще го направя като отида в Modify и се избира да работя с точки. Съответно ще хвана тази точка и ще я вдигам, докато... Ето тук виждате начупването на линията, докато ми се стори, че са на едно ниво. Или другия вариант да проверя тази точка къде се намира като координати. Съответно бих могъл да преценя колко е голям този фриз. Виждате, че размерите са доста големи и ще се наложи да променя самите размери след секунди. Така че нека да изляза от този режим. Ще преместя фриза си ето тук на нулевата линия. И съответно ще се опитам да променя точките. Сега виждате, че тук тази точка е в 0 координати по хикс, по Y и по Z и на 267 по хикс. Това предполагам, че е добре. Тази също вече се намира на... Само забелязвам, че пак е на 267. И това са 10 мм. Оказва се, че съм работил добре. Фактически размерът е около 10 мм на ето този елемент. Ако не съм много сигурен, мога да отида в ето тук в... Само че не в това меню, ето тук в тейп, да си взема рулетката и да проверя колко ми е голям ето този елемент. Виждам, че е около 10 мм, което ме устройва. Съответно мога да проверя и ето този елемент, но предпочитам да го направя чрез работа с точките. Така, ще отида ето тук, ще селектирам, ще вляза в режим на точки. Тук виждам, че е 0, тук размерът е около 1,95, то по-точно 1 мм е разликата. Ще ми трябва поне 3-4 мм, така че сега ще се опитам визуално да преместя всички тези точки нагоре. Приблизително на равен размер. Точките ми малко дойдоха в повече, така че ще изтрия една-две точки и ще започна да си оформям по някакъв начин този фриз. Може би това трябва да дойде малко по-насам. Съответно тук ще повдигна малко. Ще приложа на тези, които желая, ще премина в режим на сегменти и ще избера ето така, ето тези сегменти плюс ето този и ще ги направя да бъдат линии задължително. Съответно тези, понеже са curve, ако ги хвана, но трябва да отида в режим на точки. Ето тук преминавам в режим на точки, на сегменти и на сплайн. Или ако си отворя ето тук, също мога да преминавам. Ще премина в точки. Съответно ще хвана тези точки и ще им кажа, отново ще отворя десен бутон и ще избира Bezier, кривина Bezier. Когато избира кривина Bezier, получавам ето този ефект. Съответно мога да ги малко да ги попреместя. Но понеже са ми селектирани всичките, ще се опитам да попроменя малко кривината. Сега тук това е повече визуална игра, отколкото опит да постигна
някакъв конкретен резултат. Същото се отнася и ето тук. Съответно, ето тази точка ще трябва малко да така да я завъртя, че инфлексни да имам по-малко сгъване на самите елементи, т.е. да имам по-голяма плавност. Същото се отнася и за тази точка. Може би трябва да я изнеса. Така, оформям си своя фриз. На какво прилича, за случай няма голямо значение. Може би ето тук трябва да приложа в ето тези точки някакво закръгление. Спомням си, че размера, който имах, само да погледна къде беше опцията ми за чамфър. Ето го чамфър. Само трябва да помня, че стойността, която мога да задам, не трябва да бъде много голяма, тъй като има опасност, ако задам много голяма стойност, тъй като ето това е около 2 мм. Тук имам 2, значи максимум около милиметър мога да задам чамфър или филет, в случая ще задам филет. Само че натиснах горния елемент, така че ще се върна и ще трябва да натисна така. Зададох някакъв филет, но той се оказа доста голям, така че може би е по-хубаво да напиша единица. Така, имам моя контур, връщам се в линия, излизам от този обект и отварям си на цял екран. Съответно, ето тук долу е контура ми, който може да бъде малък, може да бъде по-голям. Ще го установим на последствие. Сега, тук забелязвам, че имам едно разминаване. Съответно, правоъгълника, неговия център се намира, понеже имам 1200, тук имам 600, само че 660, а не 600. Да, върнах се където трябва. Така, имам правоъгълник, имам и контур, мога да използвам или лофт, или да приложа модификатора Bevel профил. Когато изберете Bevel профил, има един начин, по който реагира. А от тук мога да кликна върху самия профил и да получа самата рамка. Съответно, виждате как се получи рамката. Тя ще бъде дървена. Имам тук някакви стойности, но те не са включени. Интерсекшена, как се образува. Можем да приемем, че рамката ми се получи прилично добре. Сега проблемът ми е, че рамката ми е много тънка, но в момента това не е толкова важно. Може би трябваше да я направя два пъти по-голяма. Не съм убеден дали ако отида в контура, ето тук, и го хвана. Само че забележите, че няма да правя скейл на самия контур, тъй като той няма да реагира автоматично. Ще се опитам да го направя чрез местене на точките. И кои точки ще изместя? Ще изместя тези, които са, примерно ето тези ще ги преместя надолу. Ето тези двете ще ги преместя надясно. Опитвам се да увелича малко рамката. Тук си пролича какъв е резултата и съответно се връщам ето тук. Излизам от режим на редактиране. Сега може би нещата са горе-долу добри. Ще трябва да си направя един правоъгълник, който ще играе ролята на самото стъкло, т.е. на огледалото. Ще използвам бокс. Ще трябва да приема, че тук имам около, понеже визуално се опитвам да нацеля колко са, някъде около 10 мм. Следователно аз ще направя ето тук бокса, като ще се стремя да го направя в ето тази зона и ще го направя с дебелина около 2-3 мм. Така че може да ми се наложи на малко по-късен етап да подравнявам, да променям стойности. Така. Размерите, които имам, ще кажа, че са някъде около 470 на 1200-1170. Може да се окаже, че не съм коректен, но
Ето тук ще задам вече примерно 4 мм и ще трябва да проверя във всички изгледи какво се получи. Ето тук е моя обект. Така. Хванате. Така. Сега ще се опитам да го преместя. Може би първо трябва да направя едно подравняване. Хайде, нека да направя директно с Align, да не се опитвам на око. Ще подравнявам спрямо ето тази рамка и съответно ще избера, че в посока X и Z, ще изключа посока Y, искам да бъдат център-център подравнени. А по посока X, извинявам се, по посока Y, ще избера да се подравнят по максимум-максимум. Така, ще ми се наложи обаче още един път да подравнявам, тъй като има вероятност, въпреки че това не е лошо, на влизане на огледалото в рамката, тъй като в момента ето този ръб, който имам, сега ще го посоча, той се усеща този червения, който имам, захапва малко от рамката и от гледна точка, която имам от тази страна, е окей. Сега ще направя и още един правоъгълник, даже няма да си правя правоъгълник, а директно ще взема този, който само че ще селектирам бокса, ще използвам ето тук да се избера бокса и ще му направя едно копие. Копие, да, без да показва влияние. Ще променя неговите размери, тук ще го направя още по-тънко, примерно ще го направя 1 мм, 1200, не 120, 1200, извинявам се, на 500, като по този начин все едно имам от задната част някакъв предмет, който затваря стъклото. Не е необходимо по начина, по който ще направим материала, но действителност нещата изглеждат, ако искаме да изглеждат реалистично, ако случайно минем зад картината и приемем, че тя има някакъв гръб, нека да приемем, че отзад е затворен с ето този бокс, който съответно има своите, сега може би Y координатата, извинявам се, не трябваше да я променям този начин. Имам някакво разминаване съвсем леко. Ще подравня по рамката, като ще държа основно подравняване по ос Y. Зелената, която е към мен, ето тук ще вляза. Избрал съм този продукт, избирам този. И ще кажа, че по Y искам да ги подравня, като ще избера минимум на моя обект, максимум към подравняване и по този начин залепването ще ми бъде гарантирано. Сега ще приложа материалите. Нека да се запиша обаче това огледало в там, където работя, като не съм забравил. Така, ще го наименувам Mirror. Огледало. Фактически можех да ползвам само един бокс за нещата, които ми бяха необходими, но реших да постъпя изцяло отговорно. Сега ще си стартирам един материал, който е лесен за правене. Говорихме за стандартни материали миналата седмица. Ако обаче имате V-Ray, ще трябва да влезете в този бутон стандартни. И ето тук, само че ще трябва да позатворя. Ето ги стандартни материали. Тук отдолу ще ви се появят V-Ray материалите по същия начин, по който имаме стандартни. Тоест, стандартните ще завършат, по тях ще бъдат V-Ray, ще влезете в тях. Там ще има също под елементи, от които може да избирате вашия материал. Сега ще се обърна към Architectural Material, за да коментираме разликата. Виждате, тук имате определени елементи, които съществуват в стандартен. Това е ето този вид материали.
Architectural and Design, които са ето тук, те имат друга структура. Съответно, имате възможност да си изберете от темплейт някакъв материал. Аз ще си избера някакъв wood. Ще избера ето този материал. И ще посоча рамката. Мисля, че съм я селектирал. Да, Devel Profile се виждам. Виждам, че се казва Rectangle 01. И съответно ще погледна какви опции имам тук. Сега, когато избрах този материал, нищо не се случи. Хайде да отидем да видим другия. Не се случи. А нямам време да се опитвам да... Ага, не е завършен. Този би трябвало да бъде от този. Ще трябва да си изберем някакъв цвят. Нека да потърсим нещо в зоната на червено-кафявото. Така, някакъв мап ще трябва да изберем. Съответно, маповите ги избираме ето от тук. Най-отдолу имаме отново от... И когато зададем UUD, той се залепва ето тук. Но вече е UUD като map. И ще го приложа върху Selection-а. Съответно ще отида и ще направя втори материал, който може също да бъде направен чрез стандартните или чрез използване на Architectural InDesign. Ще си направя още един материал, той ще бъде за ето този бокс, който имам, бокс 02, който е гърба. Ще си направя материал, да кажем, ще избера отново Architectural, ще потърся Paper, извинявам се, ето тук в Template, Paper някакъв, някаква хартия. След това ще избера Diffusion Map и ще потърся дали тук имам някакъв пейпер, мисля, че не видях на пръв проглед. Ще използвам някакъв шум. Нека да използвам някакъв шум. Ето го резултата, който се получи. Фактически двукратното кликване ми позволява да отварям този образ. Съответно ще задам цветовете, които могат да бъдат или тези два цвята или някои други. Да кажем, в случая това не е толкова важно. Добавям го върху рамката си и остана ето този елемент, който аз ще преименувам от Box 01 на Mirror. Така, и сега следва интересния момент. Аз съм правил няколко пъти огледало, но интересното е, че има особености при направата на огледало. Искам да отворя това огледало. Искам да рендирам. Отново ще си избера някакъв по-голям размер. Само, че тук ще избера пък по-малкия и ще рендирам. И първо виждам и дървото, че не е много добре. И виждам и съответно и другия елемент, че не е много добре, който е като стъкло. Явно ще трябва да си поиграя с материалите, но по-важното е да направим следното нещо. Сега ще направя една сфера, която ще сложа пред огледалото. Ще стане ето тук, ще избера една сфера. И ще я създам ето тук, съответно ще я преместя малко по-нависоко. Като идеята ми е, ако направя огледало и погледна в това огледало, да виждам тази сфера, като съответно на сферата ще трябва да направим някакви материали, които да ѝ приложим. Така че първата ми работа е да отида в интернет, в YouTube. Съответно ще потърся, ще пратих някъде, където не трябваше да отида, написах ето в YouTube. Така, ще потърся
Ето вижте, за корона има, за вире има. Нека Simple Mirror Tutorial, да. И ще влезем да изгледаме клипа, 3 минути и половина е. Аз ще го отворя на цял екран. Накратко създава бокса, който ни трябва. Ще направи и сферата, която търсим. Така. Отваря се материали, материал едитора. Сега ще рендира първо. Там видим какво прави, дали. Аха, показва дефолт. Ето го, NVIDIA Mentor Ray. Той е зареден. По принцип той е дефолт, но да видим какво ще се случи от тук нататък. Да, той понеже е имал V-Ray материали и нещата са отишли в тази посока. Autodesk Mirror. Има готово огледало в Autodesk Mirror. Когато рендира, виждате някаква сфера. Предполагам, че с Plain ще направи нещо като стая, за да може да се усещат елементите, които се виждат в самата сфера. Стандартен материал задава. Явно ще трябва и аз да се сменя. По принцип разбрахме откъде. Autodesk в Mental Ray, когато стартира, да, той се направи това нещо. И може би нека да изчакаме. Хайде, нека да изчакаме какъв ще е резултата. И гледната му точка съответно прави някакви промени самия материал. Колегата, който казва как работи. Рендира гледната точка и съответно вижда се оригиналната сфера и отразената сфера плюс стената. Ще се върна в 3D Max, ще направя същата операция, ще се заредя, ето тук ще отида най-долу в Assign Render, Default ще
ще е посочен, аз ще избира NVIDIA Mental Ray. Ще рендирам, да видим какъв ще е резултата. Така. Сферата ми няма никакъв материал. И сега ще се опитам да отида ето тук, да направя този материал. Появи се Mental Ray Autodesk Mirror. Директно за подадох. Тук е селектиран да, Mirror глас е селектиран. Залепвам този материал и сега ще направя същото нещо, което направи колегата. Ще преместя сферата по начин, по който би могла да се види. Т.е. аз трябва да видя два пъти сферата. Един път на това място, втори път в огледалото. Може би трябва леко да се... Да. Обръщате внимание. Виждате ли как сферата се появи, понеже това е реалистик изглед. И по този начин бих могъл да си видя сферата от гледна точката, от гледната точка, в която се намирам. Така че да рендираме. Да, само че сферата ето тук горе. Има малко завъртане. Това е фактически сянката, която се хвърля от моя обект. Явно трябва да го планирам визуално как ще изглежда. Другия вариант е да сложа сферата точно пред огледалото и аз да гледам над него, но леко ще отместя. Така че в зависимост какъв материал ви е необходим, да, тъй като светлината идва от тази страна, ето е сферата ми, вижда се. Ако вече поставите допълнителни елементи, каквито постави бяха поставени в самия клип. Така че в случая огледалото ми вече работи. Единственото нещо, което бих искал да направя, е да си поправя малко материалите, да изглеждат по-реалистично. Сега ще рендирам, за да усетя в каква посока, може би намаляване на шарката, тъй като изглежда много едра. Може да се наложи да променя UV тайлинга. Ще се стартирам тук. Ще отида и ще задам, само че искам да гледам предварително преди да рендирам всеки път. Ще задам увеличение с два пъти, тъй като искам да усетя, да, стесни се, може би още. Така, по този начин направих голямо стеснение, свих материала и го направих по-малък. Сега би трябвало да се появят ефектите и върху самата рамка. Да, появиха се. Не са много реалистични. Ще е добре. Да рендирам за последен път. Така. Тъмен фон, тъмно е, защото там, където са нещата, е тъмно. Фактически, важните неща, които трябва да коментираме, как извикахме този Autodesk Mirror, ами стана след като активирах Mental Ray като активен рендираш модул, а не Default. Той пак си беше Mental Ray, но в момента, в който извиках, това стана от ето тук, от Render Setup, в най-долния край на Common, на главния панел, имаме Assign Render. По принцип, когато инсталирате V-Ray от Assign Render, от ето тук може да си извикате този рендер. Няма смисъл да ползвате другите рендери, или може да ги проверите как работят, но ви съветвам. Тоест резултата няма да бъде много по-добър. Така, другото нещо, което казахме, е, че използвахме дърво, което сложихме като мап на Architectural и Design Material. В тази версия пише, че само Architectural. Съответно, зададохме някакъв мап. Съответно, този мап може да го използваме и за някаква транспаренция. Ако искаме да добавим в случая транспаренцията, ето това е прозрачност или преминаване.
т.е. да може да гледаме през обекта, няма да го използваме, но можем да копираме ето тук, да направим часа с връзка. Нещо може би ще се промени, когато рендираме. И така нататък. Сега бих могъл да си направя още един материал в стандартен, да отида да... Извинявам се, ще остана в стандартен материал, но ще отида в Maps и ще си извикам за дифузия Color. Спомнете си, че взимах, че свалих картинка и тази картинка се намира в Bitmap. И тук ще я потърся. Това беше някакъв под, който бях свалил. Че не си спомням дали беше в края. Ето го. Нямам идея какво ще се получи. Ще хвана рамката. Rectangle 01. Може би е хубаво да си го преименувам. И ще му добавя този материал, който сега избрах. Съответно ще направя един рендер, за да видя какъв е ефектът от прилагането на този материал. Малко по-естествено изглежда. Ще отида във ъгъла да погледна какво става. Сега помнете, че този елемент и в смисъл той не трябва да си три, но той не е видим, когато правите рендиране. Рендирам. Това мисля, че не изглежда много добре. Свързано е повече с с UV мапа, който се е образувал. Няма да го променим обаче. Може би бих могъл и да направя подобно нещо и за гърба на картината, на огледалото, но няма да го правя. Какво ще направя? Ще отворя на цял екран и това нещо ще го групирам. Ще избера групата да се казва Mirror. Като по този начин, когато импортирам този обект в моята стая, записвам и си отварям моята стая, ето е тук. И да, имам детайл, който не може да се намери, не може да бъде намерен тази картинка. За сега няма да я търся, ще кажа, че без нея ще мина. Предполагам, че е свързана с цветето и не може да я намира. Това, което имахме в задния край. Какво ще направя? Ами ще поставя огледалото някъде, примерно на стената. Ето на тази стена, зад вратата. Мисля, че ще ми стигне мястото. Импортвам. Избирам Merge. Сега обаче ще трябва да се отида в... вече да се придвижа до директорията. Така, и тук виждам само Mirror, мога да избера, посочвам го, казвам ОК. Той трябва да се появи ето тук в средата, избирам си местене. Ще трябва да го повдигна и да отида ето тук. Сега мога да предприема стъпки по подравняване на този обект с тази стена или визуално да го приближа до тогава, докато го залепя, което не е по-добре, отколкото да го подравня. Избирам си Align. Виждам, че това е по Y и съответно ще избера по Y позиция, като ще кажа, имам минимум максимум, което е добре. Минимум на моя обект. Да, максимум на другия обект. Окей. Залепвам го. И само правя една проверка дали всичко е наред. Премествам го почти зад вратата, слагам го надолу. И бих могъл да направя един рендер. Сега да не забравяме, че тук нямаме материали и ще е добре да се направим материали за вратите, за прозорците, за леглото, за масата, за стола. Стола го имаме, но трябва да вмъкнем поправения стол, затова директно ще го изтрия този стол, защото в него няма материали.
Отново използвам import, използвам merge, сочвам си стола, имам стол, само стол ще избера. Казвам ми, че има някакъв материал. Ще преименувам материалите, които са вътре в него. Ще избера move. Ще го преместя към масата. Така. И какво да кажа? Пак е много важно. Ако правите легло, добре е да го направите така, както действително се изработва. С неговата рамка, с подматрачната рамка, с самия матрак, който имаме отгоре. Съответно, ще е добре да се, ако не намерим картинки, примерно може да влезете в сайтовете на производителите, било то TED, Nani и така нататък, да видите какви, понеже те много често рекламират структурата на матраците, бихте могли да се опитате да вземете някаква картинка, която да използвате, за да залепите върху вашия матрак. Съответно, върху дървото отстрани трябва да приложите някакъв цвят, подобен на фурнир и така нататък. Като всички тези неща е хубаво да ги правите в зависимост от това в каква степен ще участват в вашата работа. Примерно, ако стените ви са боядицани в един цвят, примерно бял или някакъв друг цвят, тогава може да обедините всички стени, които имате и да им приложите заедно цвета или да ги обедините както са в момента, да им приложите един и същи цвят. Като по този начин ще създадете усещането за еднакво боядицане. Ако ще трябва да прилагате някакъв тапет, то тогава този тапет трябва да го приложите по такъв начин, че когато погледнем вътре в стаята, да изглежда точно като тапет, тогава ще ви се наложи задължително да обедините онези стени, върху които имате залепен тапета. Примерно, ако на тези двете имате тапет, а тук отзад, тези, които са към нас в момента от гледната ни точка, имате бяла стена, ще трябва да я боядисате с бяла стена. Не забравяйте обаче, че когато имате външна и вътрешна стена, примерно искате да ползвате и тази стена, а боядисването е различно, то тогава ще трябва да направите някакъв трик. Примерно, един от триковете е примерно да си изкопирате тази стена. Съответно, да я направите много тънка. Как може да я направите тънка? Ами отивате ето тук. Имате приложен булен. Ами единия вариант е да използвате скел. Директно скел. И визуално мачкате, докато го направите толкова тясно, че да не се усеща. Примерно стойността на скел. Или другия вариант. Правите го в... Да, вече почти доближих. И тогава тази стена я връщате внимателно на същото място, като се стремите тя съвсем минималистично да... Сега ще изменя цвета, за да я различаваме. Съвсем минимално трябва да или да се препокривате, както в случая се получило, като по този начин ще си гарантираме, че от външната страна цветът ще бъде друг. Също може да го направите и от вътрешната страна, по вътрешните стени. Съответно, за пода, нека да си направим един материал. В случая аз ще си взема оня материал, който приложих върху рамката, ако се сещате, дървения, понеже е със същото име, и да не правя някакви други действия. Ще избера ето този default, ще му кажа get и съответно ще отида ето тук в материали в сцената. И понеже имам, не си направих труда да имам ето го това Mat Material 12 Multisup Object Chrome Metal имам в сцената, само че ще е хубаво да малко да отворя и да потърся оня материал. Търся го приложен върху някаква рамка. Така. Опитвам се да го разбера. Не се получава много добре. Добре, ще направим материал, който ще няма да се казва 02
Ще искаме тук да го променя. И ще напиша... така, ще му взема... ето тук в Maps ще стартирам именно този битмап, който ми е необходим. Той беше долен край, да, даже е избран. Прилагам го и от тук директно го залепвам върху селектираната част. Така. Това ще го затворя, за да не ми се пречка. Да, може би правилно съм избрал пода. И сега ще погледнем, ще направим едно рендиране. Но помнете, понеже влязох в някаква сцена, задължително, ако искам да направя по-добро рендиране, или го написвам, или избирам HDTV, аз предпочитам този формат, но имайте в предвид, че да, казвам, че този, казвам да продължи, да, някои от предметите не са добре направени. Ето как изглежда подани, може би ще трябва да се поприближим малко повече, ще се опитам да проверя дали огледалото ми е окей. Вратата ще я затворя само на 10 градуса. На 10 градуса ще оставя отворена. Или почти я затворих. 15. Бих могъл да направя едно копие на стола. Въпреки не съм сигурен дали ще го видя добре. Така, окей, ами да направим едно рендиране на тази сцена. Да, ще се включа да не ми го показва. По принцип не трябва да допускате такива липси. Аз сега го използвам само за да премина по-бързо нататък. Сега, ами усещам грешката си. Обърнал съм огледалото. И така, в никакъв случай няма да мога да свърши никаква работа. Така, около зет ще го завъртя на 180 градуса. Да. Надявам се, че сега е добре. Абе, казвам си, аз рендирам и нещо не ми се получава. Така, така ще си премести гледна точка, че да видя. Ами би трябвало в огледалото да видя и пода, и евентуално стола. Но да не забравим, че все още нямаме достатъчно елементи, които да сме поставили. Нищо не виждам. Не мога да преценя защо така. Още ще се навида. Възможно е да съм наплязал стената, за да съм сигурен, ще го отлипя малко. И ето така ще застана. Така, по-да го виждам, всичко е окей, столът ми би трябвало да е окей, но огледалото не виждам добре нещата. Обърнете внимание как, въпреки че съм използвал един и същи материал за стола и за пода, те изглеждат по различен начин. Причината е... сега. Мисля, ще да проверя. Имам чувството, че малко преди да завърша записа си. Огледалото малко по-повредих. Нека да отидем в група Ungroup. Така. Редбокса. Да, Mirror Glass. Ще отворя редактора на материали. Избира Get Material. Ами, не го виждам. Така, стандартен. Да, това са обекти, които са DFO, които съм ми добавил. Някакъв хромът метал за стола, който използвах. Мат стъкло, стандартен. Не мога да се ориентирам в интерес на истината, но явно трябва да проверя
да отворя другия файл. Така, но по-важното е, че стола изглежда добре при рендирането. Облегалката му изглежда добре. Подълния сега в момента изглежда добре. Така че на всеки един обект, който имате във вашата стая, ще трябва да му зададете материал. Ако, примерно, това е дървен под, имате килим, искате да зададете килим, ще трябва да направите следния ход. Всички обекти, които имаме, ще трябва да ги повдигнете леко. Съвсем леко. Да направите един бокс в изглед топ. Може да бъде и plane, може да бъде бокс. По принцип и plane ще ни свърши работата с някакви размери. Примерно това ще бъде килима ни. Ще трябва да го преместим на такова ниво, че да застане. Спомняте си, че бяха 300 мм, така че ако го поставя на 300, 302 мм, трябва да го виждам. Ще си потърся една картинка, която е някакъв карпет. Карпет текчен. Така, ще отида направо на изображение, направо ще търся. Това са повече мокети. Примерно, ето този килим ще погледна. Ориенталски или традиционен. Не ми показва обаче размера му. 800 на 531 е добре. Отварям изображението в нов раздел и го записвам в папката, която беше в документи, в 3D Max, ето тук в сцене Asset, имам Images и го записвам тук. Тъй като имам размер 800 на 531, ще се опитам да се ориентирам и моя килим, който имам, да бъде със същите размери, така че ще се върна и както е хванат, ще отида ето тук, понеже 800 на, нека да го направя 1600 на 1062. Което е доста малко, бих могъл да го увелича няколко пъти. Въпреки, че това ще бъде малко килимче, хайде да го увелича 5 пъти. Ще използвам калкулатор обаче за тази цел. 1600 по 5 ще ми стане 8000, много голям става. 1600 по 3 са 4800. И този 1062. 1062 по 3. 3186. Запазвам пропорцията с идеята, че когато поставите килима, той си има съотношение, грубо казано, по хикс и игрек и е хубаво да изглежда така, както изглежда в действителност. Сега ще направя материала. Селектиран ми е повърхността, която ще играе ролята на килим. Стартирам си материал. Отварям си един нов материал. Избирам си от дървото. Сменим името. Ето, отново повтарям. Oriental Carpet. Смяната на имената на обектите, смяна на имената на материалите или точното им наименуване е изключително важно. И за това съветът ми е именно в тази посока. Сега има вероятност, когато избира материала. Що е на буквата О? Ето го.
Има вероятност, когато го приложа, даже ще го обърна в режим на бокс. Ето го килима, материала, прилагам го върху самия бокс. Има вероятност да съм объркал посоката на хикс игрек, тогава ще го свия в другата посока със същите стойности, но това е повече за визуализация. Мисля, че е добре. Явно ще трябва да погледна вече в стаята си ето по този начин. И ще рендирам за последно. Килима изглежда добре, подовата настилка изглежда добре. Виждате врати, легло, масички не изглежда добре. Столовете, що годе добре. Продължава да ми се иска да разбера защо огледалото ми не работи. Може би след като съм го разглобил огледалото и съм хванал Mirror Glass, ще отида в материалите, но може да се наложи пак да се върна, тъй като ето тук ще си избира един Mirror. Ще посоча ето този. Нямам Mental Ray. Ще е задължително да отида отново в Setup, Render Setup, да отида в първи етап най-долу. Да добавя самия Mental Ray, не NVIDIA Mental Ray ще избира. Рендирам. Окей. Тъй като съм отгоре, нещата изглеждат по друг начин. Ще се откажа. Ето тук Cancel натиснах. Ще се върна и ще избера материал. Ето го Mental Ray. Избирам мира и го слагам на стъклото. Предполагам, че нещо съм повредил или в момента нямам какво да видя или посоката, в която гледам. Нещо не е наред. Теоретично трябва да видя поне... ето вече нещата станаха сложни. И забележете, все още не сме вкарали камери, все още не сме вкарали светлини, все още не сме пуснали така наречената хвърлена сянка, а нещата започват да протичат все по-бавно и все по-бавно в процеса на рендиране. Но в крайна сметка, ето видяхме килима, виждам някъде ето в тази зона, така че ако малко си поиграе и премести стола, ще го видим в огледалото.